Това ден продължава. Председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров, е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Още влизайки в студиото ви попитах какво се случи на този извънреден събор на Българския лекарски съюз, където се обсъждаха условията на анекса към националния рамков договор. Да обясним за нашите зрители, има ли нещо, кой знае какво ключово за договаряне или всичко предстои в новия рамков договор? Всъщност, ще имаме извънреден събор на 17 февруари. Така. До тогава ще водим преговори, както е по закон с НЗОК, за подписване на анекс, който трябва да включва нови цени и обеми, съобразени с бюджета на НЗОК за 2024 година. Това е нашата основна задача в следващия месец. Вече то остана и по-малко. За какво ще настоявате вие в този анекс по отношение на цените и обемите? Ами вижте, парламентът е гласувал едни пари по отделните редове. Така. Първична, специализирана, МДД, болнична. Ние трябва да направим така, че тези пари да отидат по правилния начин до колегите, които изпълняват медицински дейности. Нашите виждания са, че те отново трябва в огромната си част да бъдат насочени към повишаване на цените на медицинските дейности, защото това е начинът, през който се осигурява по-качествена услуга, а не с новите пари да заплащаме допълнителни нови и нови дейности. Всъщност тогава натоварваме все повече кадрите, които така или иначе са, знаете, все по-малко. И качеството, което осигуряваме като медицински услуги, става все по-ниско. Как се отразява инфлацията всъщност на медицинските дейности? И темата за инфлацията и повишаването на цените всъщност засяга ли и тези условия в този анекс? Като всяка друга дейност в икономиката на страната, инфлацията влияе и върху медицинските услуги. Няма как да не се случва, защото е свързана и с необходимостта от повишаване на работните заплати, е свързана и с необходимостта от това да закупуваш по-скъпи консумативи и по-скъпи други стоки, така че те са неразривно свързани. Това обославя и нашето искане да бъдат повишени цените, разбира се, по начин, по който си договорим с касата, съответно механизъм, който да отразява и проблемите, които има държавата в различните дейности и проблемите, които имаме при финансирането на различните болнични дейности, защото знаят, че някои там са дългогодишно недофинансирани, други са свръхфинансирани, трети пък имат проблеми с това как точно се отчитат. Това ще говорим в следващия месец и вече сме започнали да говорим с касата. Има ли разбиране от страна на НЗОК по време на тези разговори? Какво е вашето усещане? Аз имам усещането, че диалогът с НЗОК в момента е много добър. Има разбиране от наша страна, има разбиране и от тяхна страна. Всички срещи, които сме водили до сега, са се водили в един конструктивен диалог от началото на годината. Сега имаме от едната страна НЗОК, от другата страна имаме лекарите, медицинските служители. От третата страна, да не обидя някого, но най-ключовата страна, това са пациентите, хората, които искат да имат достъп до здравна грижа и би следвало да имат. Каква е целта тук на тези разговори? Ще бъдат ли натоварени потребителите неминуемо според вас, въпреки всички усилия и средства, които са заделени в бюджета на НЗОК? Трудно е да обещаем, че с един бюджет на НЗОК... Иначе казвам, ще ни струва ли по-скъпо да отидем и да получим здравна помощ? Трудно е да обещаем, че ще стане някакво чудо за тази година. Ние по-скоро в момента и в следващите години трябва да бъдем откровени. Гасим пожари, пожарите са кадровата криза, неравномерното разпределение сред страната на специалисти по здравни грижи и лекари, възрастовата структура на кадрите. Тоест, всички ние като общество трябва да осъзнаем, че сме това, което правим сега, всъщност е опит да предотвратим катастрофата, която ни застрашава след 5-6 години, когато над 30-40% от лекарите, така както в момента се случи с специалистите по здравни грижи, те вече са в това състояние. След 5 години над 30% от лекарите ще бъдат вече над 70 години. Практически в неработоспособна възраст и това трябва да е ясно на всички и усилията, които се полагат, трябва на първо място да мислим за кадрите и чак след това да разказваме красиви истории за това какво ново и как ще се случи в нашото здравеопазване. Нищо не може да се случи без квалифициран персонал. Без хора? Да. Които да лекуват. Кадровата криза, казвате, къде тя е най-сериозна, в кои направления на медицината? Какво ни липсва в момента?
При общо практикуващите е най-изразена. Кои медицински лица влизат в тези 30-40%, които много спешно трябва да си набавим до 5 години? При общо практикуващите това е най-изразено. Там това вече е настъпило. Като възрастова структура, половината от тях са над 60 години. По една или друга причина в болничните структури в големите центрове София, Пловдив, Варна, Бургас има подмладяване, има оживяване, но в отдалечените региони там това се наблюдава и в болниците, и в медицинските центрове, така че едно от нещата, които НЗОК предлага тази година е специално в специализираната помощ да има диференциация в заплащането на прегледа за тези, които разкрият амбулаторна практика, специалисти в отдалечени региони. Това е едно от новите неща, които предложиха НЗОК и предстои да обсъдим как точно ще се случи. Като направления в медицината, можем ли да посочим освен общо практикуващите лекари и други? Спомням си, когато дойде COVID-пандемията, инфекционистите стана ясно, че са малко, реаниматори. За съжаление, това оговорихме преди 5-6 години. Към настоящия момент, това, което имаме като данни в регистъра, показва, че практически всички специалности са засегнати. Нямаме една специалност, която да води вече. Да. Практически всички специалности са засегнати от това. Разбира се, с малки изключения на търсените в последните 3-4 години. Добре, какво е вашето обяснение, доктор Маджаров? Ниски възнаграждения, липса на достатъчно млади хора, които да поемат по пътя на тази професия, в която аз се съмнявам. По-глобално е. Първо, ние произвеждахме много лекари при онзи строй, от който излезнахме. След това имаше един дълъг период, в който приема на лекари беше малък и на специалисти по здравни грижи. И след това в този същия период станахме част от една глобална общност, Европейския съюз, като най-бедните членове. И когато ние бяхме... Това е също като да влезеш в някой клуб на богати, но ти си най-бедният, твой членски внос, твоя дан е тежи най-много на теб и ти всъщност получаваш много по-малко привилегии, отколкото даваш. В случая ние дадохме много. Специално в областта на здравеопазването, мозъците, които изтекоха, кадрите, които изтекоха към по-богатата част от Европейския съюз, се отразиха тежко върху ситуацията в България с кадрите. И затова сега това, което произвеждаме, въпреки че процента на заминаващите в Европа и в чужбина е много по-малък вече, трудно компенсира онези големи курсове, които завършваха тогава. Поради липсата на кадри ли, връщам ви на общо практикуващите лекари вече конкретно, се говори за това да посещаваме друг личен лекар, когато нашият отсъства. Имаше един казус от Харман ли, ако не се лъжа, го отразявахме го наживо преди няколко седмици. Колегата на Димитър Иванов пък се включи оттам да разкаже как една жена, нейният личен лекар е починал и иска да се запише при друг, обаче казва, че не става, защото е голям брой на пациентите към наличния личен лекар. Изобщо, тази идея откъде тръгва? Да посещаваме друг личен лекар? Всъщност тази идея има много различни варианти. Аз не знам точно кой вариант трябва да коментираме. Тя има... Ако искате да коментираме всички, кой според вас е най-работещия? Нито един. Не. Какво правим тогава? Тъй като ще припомня нещо. Личните лекари не са на трудов договор. Те не са в трудово-правни взаимоотношения с никой. Те са ръководители, собственици и управители на фирми. Като такива, те сключват договор с НЗОК, че ще осигуряват дейности, записани в пакета в наредбата на министъра за своите записани при тях пациенти. Към настоящия момент не трудово-правно назначени към здравната каса лекари. Това са единствените такива. Всички други лекари работят при някои на заплата, като трудоправни, на трудов договор. А те са си отделни, те са си юридически лица. И като такива, към настоящия момент в техните ръце е да взимат решение как точно да осигурят своята лична почивка. Така, както всеки друг собственик на фирма го прави. И към настоящия момент правилата са такива. Те имат право да бъдат замествани от всеки дипломиран лекар в България. Дори не е необходимо да бъде общо практикуващ лекар. Тяхно е задължението те да си го намерят и да посочат... Така както всеки друг, който иска да осигури непрекъснатата си работа на фирмата, трябва те да си осигурят този и да го подадат към касата. Към настоящия момент ситуацията е такава. Трябва да информират, когато ще отсъстват касата и да посочат кой е заместник. Този заместник може да бъде друг общо практикуващ лекар, може да бъде нает при тях. И в двата случая всички страни са уведомени и техните пациенти.
Варианта, който предлагат някои, е просто да затвори кабинета, да сложи една табела, че неговите пациенти имат право да посетят всеки друг личен лекар и аз ще ви дам поглед от другата страна. Всички други лекари са на работа или не всички. Те работят по график и имат записани часове. Освен записаните по часове имат и много други. Отива някой и пред вратата на личния лекар, този, който работи, има 20 човека. Той почуква и казва, моят личен лекар каза, че вие сте длъжни да ми прегледате. Това освен хаос за пациентите, нищо друго няма. Добре, да доведе. Добре, какво може да се направи? Защото личните лекари също са хора, те също боледуват, също пътуват ще някъде. Ще го повтаря още веднъж. Личните лекари не са на трудов договор. Те са фирми, които се осигуряват сами начина, по който трябва да бъдат замествани. Тоест, затова очакваме от тях. Разбира се, те от 20 и няколко години не са трудовоправно назначени. Но казвате, отива един пациент при този личен лекар и при другия личен лекар и пациента казва, доктор Недялкова, примерно, ми каза, че вие сте моят човек сега, защото тя отсъства. И казвате, това създава хаос. И как? Хаос създава, защото ние какво работим решението? В съвсем друго. Решението е да се осигуряват все повече средства за финансиране на дейностите. И това се случва в последните 3 години. Mm-hmm. Средствата се увеличиха двойно. Нали? За да могат тези фирми, така наречените фирми, лични лекари, да имат достатъчно средства да наемат лекари за заместване, да назначават други, които да подобряват качеството. Те сега не са наемници самите те. Сега, те трябва сега да ви разбрах. Организация. Тоест, да не се пренасочва потока от пациенти при друг личен лекар, а да има заместник. Да, абсолютно те трябва да имат финансовата лице, възможност да осигурят работата на своята фирма. Разбрах ви. И нещо друго. Това е така, защото се прилага формата на капитационно плащане. Тоест, за всеки записан при тях пациент, те получават началото на месеца или в края на месеца една сума, която е съобразена на това, което сме договорили. Да. За да се случи това, просто да си техният пациент си да посещават който искат личен лекар, трябва да няма капитация. И тогава трябва да се заплаща за всяко посещение на лекар и тогава, на пациент. И тогава няма никакво значение дали лекар Иванов е на работа или не. Другият лекар е на работа и той, разбира се, ще поеме пациент, който не е на никой. Той няма капитация, няма не се наричат тогава лични лекари, не се наричат пациенти на някой лекар. Те са просто лекари със специалност по обща медицина и това е съвсем друга философия. Тя обаче в огромното си мнозинство от общопрактикуващите лекари в момента не се възприема като удачна и е много скъпа. Защото ако трябва да плащаме за всяко посещение, държавите, които са възприели капитацията, са го направили, защото това е най-евтиният начин да осигуриш един голям пакет грижи с сравнително малко пари. Кои са тези държави? Дайте пример всички с една-две. Държави и във Франция, и в Германия, и в Англия, навсякъде, където има общо практикуващи лекари, има капитационен принцип. Това е начинът да функционира институцията семейен лекар. Няма друг начин. Има ли какво? В противен случай са просто специалисти по обща медицина, които ще бъдат търсени на свободния пазар от пациенти, които имат потребност да бъдат прегледани. Има ли какво да направи и държавата? Визирам Здравното министерство като някакви постъпки, защото ще ми се да погледнем още по-глобално, да излезем от фокуса на НЗОК, защото на НЗОК също депутатите дават една рамка от бюджет, в която НЗОК да се разпростира и след това да се водят разговори с вас, как да бъдат пренасочвани средствата. Но има ли какво да направи Здравното министерство, властта по отношение на кадровата криза, по отношение на общо практикуващите лекари? То е част от тази кадрова криза. Какво може да се направи? Знам, трябва че звучи започне, глобален трябва, въпрос. Трябва да започнем още от производството, т.е. образованието. Но в образованието трябва първо да обърнем внимание на специалистите по здравни грижи. Защото лекари без медицински сестри не могат да работят. Към настоящия момент вече сме под 1:1. Сестрите са по-малко от единица. Допреди 2 години бяхме 1:1, макар че трябва да са поне 2 пъти повече от нас. Това значи това в едно отделение, представим колко медицински сестри. Значи, че бройките лекари в България са вече повече, отколкото бройките медицински сестри в България, което е катастрофа. Ако финансовото и здравното министерство трябва да вземат решение бързо да решат проблема с образованието, начина по който се извършва обучението на медицинските сестри. Максимално бързо те трябва да, без да нарушават изискванията за хорариум, да влизат в работния процес в болниците. След това по същия начин трябва да се помисли какво правим с лекарите, въпреки че те са
високоинтелигентни, високообразовани единици, които могат да работят, управлявайки даден процес и с по-малко хора. Но в някои случаи е достатъчно да имаме добре квалифицирани хирурзи на малък брой, но обслужването на пациентите, за обслужването на пациентите е необходимо много по-голям брой специалисти по здравни грижи, защото там се усеща вече истинското качество, когато има кой да отвори вратата ти, на кой да позваниш, кой да влезе, а не както е сега 40 легла да бъдат обслужвани вечерта от една уморена медицинска сестра. Да, това исках да разбера. Всъщност една медицинска сестра... Да, колко... там проблем е много по-голям. Ние там трябва да имаме много повече медицинстри, за да създадем усещането за качество. Изобщо няма нужда да подхващаме темата, че отдавна тези медицински сестри изчезнаха от първичната помощ, на път са да изчезнат от специализираната помощ. Почти цялата извънболнична помощ е лишена от специалисти по здравни грижи. Благодаря ви, доктор Маджаров. Не знам доколко на извънредния събор през февруари изобщо тази тема с кадровата криза ще бъде обсъдена и не знам дали всъщност правилната посока за обсъждане и адресат е всъщност НЗОК. Но подозирам, че тази година ще има още разговори с здравните власти по темата с тази кадрова криза. Дано наистина да се направят стъпки в тази посока, защото очевидно, аз вярвам на данните, които споделихте, между 30 и 40% казахте, припомням за нашите зрители, защото това е доста висок процент от лекарите. След 4-5 години казвате, ще бъдат в неработоспособност, не пенсионна възраст, неработоспособност. Да, в трудна работоспособност. Знаем колко може да работи, колко активен може да бъде човек, дори и в пълната си енергия след 70-75 години. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Държим връзка с вас за още новини. Надявам се позитивни в следващите месеци. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми.